Исус е само една пара и суета и религия. Вяра без Исус. Някои имат вяра навън, но не е в Исус, да знаете. Има вяра в различни неща, в суеверия. Да не свърлиш буклука след 12 часа, няма да ти върви. Да не пипаш часовника, да не излезнеш вечерта, да не правиш това, да не правиш суеверия. Пречи на вярата ти в Исус. Исус там не царува. Ти заместваш Исус с малки неща, с картини, с рибки, с емулети, с ланчета. Не знам с какво заместваш Исус. Но не и вяра. Вяра без Исус, трябва да знаеш, че това е суета. И това е мръсна религия, която само те убива. Любов без Исус, трябва да знаеш, че там има плът и там има лицемерие. Дела без Исус. Чуй го това. Искаш да правиш дела, но ако не ги правиш с Исус, ще донесе само гордост за тебе. Алелуя! И хвала за тебе. Аз мога, аз знам, аз давам, аз мога. О, не, в името на Исус. Семейство без Исус ще има само бури и урагани. Но семейство с Исус, ти си повече от победител. Алелуя! Приятелство без Исус. Приятелство дори без Исус, това е само използване.